Здравейте хора, аз съм Микаел, както знаете, и сега ще ви кажа защо не сме снимали толкова. Първото нещо е, нямахме време, ходихме по болници, защото имах някаква болест, забравих как се казваше, мислих, че се казваше, хора, забравих нещо, на корема ми имаше, сега си е много по-добре. И второто нещо е, забравихме и както гледате, махнах си кичурите. И тогава мислих да снимах как си махаме, но само че болеше ме корема и не можех да снимам и затова просто фризьора отидох при него и забравих да снимам как ми махат. И третото е, третото е, защото тогава винаги се чудихме дали да снимаме или не, но проблемът беше, защото